така, кога те използва до зори. Здравейте, приятели, аз съм Бой, а това е Стар Репортер. До мен е Васет. Може само да заснеем гаджето му, защо не е при нас? Ето за това всъщност гаджето му не е при нас. Мен никой не ма харесва. Само Боби ма харесва. Никой не ма харесва мен. Той е просто самичък за това. Не, между другото, опашките при нас също са огромни. Просто го издърпахме. Кажи сега няколко думи за новата ви песен. Защо пак е с двамата? Т.е. означава ли, че ще си правите песни като двойка или просто сте решили още един дует да направите? По принцип тази песен беше само моя. Текста си го написах всичко. И цяло си беше мое. Но тъй като е лятна и децата си навъзприемат двамата, харесват си на двамата и постоянно питат кога ще има нова песен, ние не го бяхме решили. Викам, бебе влизай в песента, тя вика окей, написах и текста и просто е в карак. Аз искам, няма никоя друга да поискам. Няма как да вземеш тоя моб. Ако нямаш 10 лева в твоя джоб, yeah. Няма как да бъдеш ти Чичо Скруч, yeah. Когато за сейфа нямаш ти тоя ключ, yeah. Аз съм чувал обаче, между другото, от по-възрастни хора, нали, че когато смесваш любовта с работата, има някакви проблеми, почвате някакви спорове. Има ли нещо такова? Защото прено при вас е буквално смесано. Много е трудно, ама любовта побеждава. Вие се преместихте от София в Пловдив, нали? Сега там ли живеете? Как е положението? Там се живеем, там сме свикнали, харесва ни, записахме, вече да учим там, така че всичко се върви по план. А какви нови песни първо подготвяте от тук нататък или прено следващата ще е само твоя, или ще е фичеринг с друг, или искаш само с нея сега да си правите като двойка? Демек сте мейн бизнес. Еми така де, ако и вика двамата нощта, ще изкарате пари, си е бизнес. Не сме решили за напред какво ще правим двамата, дали ще го правим двамата. Ще има нови песни, за сега ще съм сам, може би пит някой друг, не знам. Но с Никол, нали така, не ги мислим толкова за напред нещата в музиката, по-скоро аз гледам нататък. С мен ти е, по-добре, по-добре, ама на мен с теб дали ми е, не бе, не, аз базикам се. Що го взимаш толкова навътре, бе, момче? Знаеш, че съм ден, знаеш, че съм нощ за тебе. Как се отразява тази популярност, защото да кажем, че доста ви разпознавате като двойка и първо на теб сигурно ти пишат някакви момичета, на нея някакви момчета, някакво напрежение може да дори малко да има. Има го напрежението, то се свиква с това нещо. Няма го това спокойствие, определено го няма това спокойствие, но се намира време да излезем някъде. Свикнали сме. Как свикаш първо с това, че първо се отраси постоянно в Инстаграм, правите някакви активности, тя в Инстаграм и изведнъж са излизат и тя забива поглед. Знаеш кое е най-гадното? Мани го Инстаграма, това съм го свикнал. Най-гадно е, защото тя постоянно обича да ходи в мола, а в мола винаги има много деца. Много деца. И аз не искам в мола, нали, обичам си феновете, обичам си хората, които ме харесват, които ме следват, но просто понякога имам нужда. Знаеш, нали, не всеки ден човек е в настроение, не всеки ден съм окей да снимам. Никой не съм отказвал снимки, но живота е такъв, че понякога искам да остана сам, аз съм везни. Постоянно обичам си размишлявам сам в стая и когато има много хора около мен, поудявам понякога, но гледам да карам фейк смайла понякога, защото милите нищо не са ми направили, те ми се радват, така че аз това го оценявам. Кой побеждава? Повече седите вкъщи или повече седите в мола? Според мен е в мола, нали? В мола всеки ден. Е, бати тия жени! Е, добре, ти нямаш и думата по принцип. А да имам думата, ама... Ма не баш! Мола като е до нас. Добре, по-добре, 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 по-добре. В момента съм се фокусирал върху марката ми. Направих марка за дрехи 7-7 и тепърва ви очакват много яки неща, антузи, работи, голям бранд. Къде ще може да се купат тези дрехи? В момента имаме два сайта. Единия ще е изцяло за България, другия ще е Worldwide Shipping за целия свят, общо взето. Онлайн, за сега онлайн. Ще ли изпишеме долу сайта? Как е сайта, за да го изпишем? Bizfashion.com. Да. Благодаря ти много и успех, най-вече с бранда, че това си е бизнеса.